И аз току-що кацнах малко на български. Така, в италианското летище има дори пушилня в самото летище. Уникално красиво е самото. Просто е някъде в космоса. На всичкото отгоре има едно пиано в центъра на цялата щуротия. Ето го там пианото. И някакви хора си свират от време на време. Да. Та значи това е моето безтелефонно експериментално пътуване до Италия. Както тати ще каже, ти си правиш експерименти. Да, точно така правя. Правя си експерименти. Да видим как сега ще стигна до моя хостел, който се намира някъде до Рим. Аз в момента съм някъде до морето, до Фиуминго. И в моя хостел, да, има джакузи и басейн. Много готино. И така. Просто да ме следвате долу. Subscribe to my channel и така. Айде до скоро.